Кажи на трета става. Я го би на трета. То не може. То е леко. Що бе, какво? Какво? Не съм ли зазнал? Да слезе пак ли искаш, какво? Я кажи, какво? Кажи. Пробвай го, ако искаш. А? Пали! За малко. Ма помахате на камерата да го е. Гав! Веднага гаси мотора. Няма мазане. Средно долу е. И леко е тук през това по-добре се задива. Камината ще угаси. Камината ще угаси. Левгард бе. Левгард, Десенгард. Всичко е фейт плейн. Мотора е... Искам десната пръска да се върти. Мотора е такъв звяр. Аре, политическата отговорност преди изборите. Не е просто да се върви. Ау! И с опашката нагоре му ще. Представя си. Абе, Кирка, така че ми отзад или си пълзи нагоре? Сложи го пред тебе, бе. Сложи го пред тебе да не се дига, въртле. Ей, големи, бе. Кирка не се навива, иска да ти го тури до пет. Миленчо, пусни бензина. Сложи го на капачката, само леко да... О, така да. Леле, майко. Миленчо, ще го качиш ли? Пробай. Айде. Видеото
Тебе къде ти е мотора, бе? За вас звезден репортер. Пешеходеца. Менчо Стеков. Обиколката на... На Бухово. Обиколката на Долно Камарци. Пали! Тяне бензина! Той го пусна. О, фърлиха димка. Военна димка има долу. Добре. Че се напълни с мухи и комари, ще наеба майка. Бензин пусие! Бензина! Така. Ще трябва да ставам да моеба майка. Бензина! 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 Абе, той е спер се отпреведи. Бензина, бе! Аре, че опуши къщата на хората. Бранете му. Добре. Спази си обещанието, поне на този сипей. Политическата отговорност. И на долната пътека, извиняй, нямаме видео от там. Свърши лентата за там.